Имали ли сте близки до смъртта преживяване? Айде, Яна, ти. Имала ли съм? Нещо да се Само да ви кажа, че аз супер много изтривам всякакви неща от такова. От И, може, драйва. и дори да съм имала, сега да не мога да се сетя, но май като че ли не съм имала някакви... Мисля, че когато за пръв път твоите очи срещаха моите очи за малко да получиш микроинфаркт. Ще го убия. Това е близко да направо. Близко до смъртта. Аз съм близко до смъртта. Аз си спомням Ти вървиш на ръба, брат. Аз си спомням за един случай. Той има, да. Аз съм сигурен, че са няколко десетки би трябвало да са. Какво справя? Пребивал съм се много. Много съм се мотори пребивал. Сноуборд основно. Но да, там... Да, едното... Да. О, да. Няколко почнаха. Сетих се няколко, които едното разбрах в болницата, че е можело да ми се случи нещо много по-страшно. Аз тогава само си цепих, тук обезобразих си лицето и главата. Каската се пукна, в едни дървета се счупих, обаче там е имал възможност в първото дърво, което съм се ударил, няколко часа преди аз да отида в болницата, отишло едно момче, на което клона му е влязъл направо. Така, цял през. Така, но аз имам по-вивид, как се казва, по-жив спомен, защото наскоро го разказвах, даже за удавянето. Щял се да удавиш? Не, спасявах един човек и той ме даваше докато го спасявам. Ама той Алек е бил на 15. Да. Аз бях тогава на 15 години. Аз ще се фърлям. Аз не мисля много в началото. Първо действам, после малко мисля. Един дядо вика, там се дави човек, аз фърлям очилата и тръгвам и съм сигурен, че моите 5-6 приятели са с мен зад мен. Отивам да спасяваме човек. А ти сам? Стигам до човека след 7-8 минути битка. Толкова брутални вълни, че не знаме. Да, в Лозенец. И битка. Стигам до него, то няма никого около мен. Мале. И половин час, 40 минути се борих, докато дойдох хората. Няма да разказвам на дълго историята, но си спомням момента, в който той ме натиска и вече не виждаш дъното, какво виждаш? Светлината, къде става все по-тъмно и по-тъмно. И аз можех да се махна и да го оставя, да си се върна. И аз си казах, не, тук умирам 100, няма да ми тежи на съвестта. Нали, егоистичното няма цял живот да живея с това, че съм можел да спаса човек и да съм го спасил. Ще си умра с него. Но в крайна сметка, слава на Бога. Яна. Аз въртя очи тук. Хепи енд. Тук съм. Спаси го. Спасихме го много хора в крайна сметка. Аз съм един от хората, които помогна този човек да бъде спасен. Защото аз не можех вече. Аз изнемогвах и дойдоха изведнъж дойдоха като ято 7 спасителя. Така. Те са оправили някакъв багер на края на... Това е след работно време. Това е към 5:36, вече ги няма спасителите тогава. Те са оправили някакъв багер или нещо, бирили са пили, не знам. И моите приятели също са търсили хора, които наистина да могат да помогнат. Да. И връщайки се към брега, защото там ми питат, имаш нужда от помощ, аз към нещо се оправя и плуваме. Това много, много дълго плуване. По пътя други спасители са спасявали други хора, които са идвали да спасяват нас. Така. И по пътя са почнали други хора да се давят. Ужас. Това е било някакъв апокалиптичен момент. И аз само излизам този плаж. И този плаж, както беше полупразен, и на плажа седат 20-30 такива бабанки здрави и българи готини. И аз спомням как ги напсувах всичките. Поздрави ги за мъжествеността и за това, че гледат сири шоу. Защото ти си в този момент някакъв целият трепериш, нямаш сили, бориш се за някакъв човешки живот. И има някакви хора, дето са малко на гледката застанали. Осъзнах за времето, че те хора могат да не могат да плуват, могат да рискуват животите си и така нататък. Аз съм ги обвинил на празно.